И здравейте на всички! Аз съм Дракон Вулко и започвам нова поредица, защото отново моя компютър се преинсталира. И ако чувате някакво жужене в пешката, сега ще изключа. И тя му пари много жестоко. Готово изключих я. Снимам толкова рядко, защото ходи на танци, на плувна, на руски, на всичко, на хор, на всичко. Въобще на всичко. И много добре са. И също на поредица я зарязах. Тоест аз не съм я зарязвала, а просто такова. Кажи го. Компютър ми се преинсталира и това го казах току-що. И затова ще се опитвам да не вкарвам вируси в този безпомощен компютър. И да, това ще е поредицата. Очаквайте рядко клипове, защото няма много време за това. Трябва да ми гъби. Ще се направя гъбани къща. Обаче и мицел ми трябва. Ама тук дали става да се посажда? Да, разбира се, до дърво става. Добре. Така да бъде. И очаквайте да не читвам, защото понякога доста се читвам. Обаче сега няма да е така. Аз не съм читал. Ето. Ма това на какво ме бе... Добре, нормално. Жаба! I love жаби. I love жаби. I love жаби. Come on, жаби. Роди се и умре. Село, I love село. Гледай го, то всичко плува. Майко мила, що си ме родила? И харесате клипа. И да. Мога бъгнат. Ой, бъгнат флинт. Не флинтни. Чакъл. Пребъгна. Пребъгна. Това па. Ситих се. Си ситих. Бе, гледа какво съм умна. И дано да се чува. Защото мога да... Не ме закъв съм минат. Гадина! От всекъде! От изток, запад, север, юг, юг. Аз па вилко ще да кажа. Айде. Майко мила. Какво правя, бе? Голема съм шматка. Не може така. Не може така. Картофите ми отидоха. Кашените ми партофи отидоха. Ето кашалу. Тук... Да, това ставаше. Ти си го взимаш. Ти си го взимаш. Гади както ти... Въпросът е как ще го изкопая. Так книга. Това са полезни неща.
Супер полезно! Окей, да. Escape. Оле, ще ще да падна. Оле, миличкия селянин. Миличкия селянин. Горкичкия. Така, само да намеря работилницата къде е. Глед, ще стои тука, гледа с план, бе. Те са безработни, бе. Те как ще плуват? О, работилницата. Да, ми той тя лети във въздуха. Така, нема да я караме. Нема. Само да си намеря едно школо и всичко е добре. Ама гъд, къде тече? I love this touch. What the fuck, къде е тази вода ли? Да, сега остава вътре и жаба да има. Ай, муцка. Изглежда нелепо. О, камон, течение, пусни ме. Той ще се кача нагоре. What the fuck? What the fuck? Oh my god. Oh my god, пана поли. Гадини такива. Не. Изглежда лепо. Искам се удавиш. Ама аз си тръгна, докато не ви трепят двете жаби. Другата къде е? Тя умре. Умря гадината! Като старши ме. Какво говоря, бе? Да, трябва да се го правя зърво. Да стоим всички стилени. Още сега се усети, че имам айрон. И за ваше очудване, ако познавате Evil Gamer, да знаете, че с него сме братовчеди. Оле, плаших се от тази сепия. Брат. Някой да ми каже... Не. Защото не е заказване. Обичам Sugarcane, защото си расти, си е пак. Прави. Не е време за къпане, аз изкъпам вече. Буквално изкъпах си. Так се бра. Сега това какво прави?